Значи, в тази тема ще поговорим за опасностите в българското пчеларство. И да ви кажа, колкото и да обмислях с кое всъщност да започне по някакъв начин да ги степенувам опасностите, показва се, че както и да въртя и да суча, опасност номер 1 – българския пчелар. Защо? Това, което съм установил, пътувайки страната. Ниска компетентност и слаб професионализъм. Ма изключително, особено сегашните, които започнаха да се занимават с пчели. По-рано ги наричахме медари и пчелбари, пчеларите. Сега възникна нова порода. Програмисти. Само гледат къде, какви програми имат, какви пари да могат да освоят и става луда работа, без да имат квалификация за това. Държавата е виновна, не са виновните. Не е виновна държава. Виновни са такива като мен, дето написаха първата програма някога, с най-добри пожелания и намерения, и която опорочиха тотално. Няма контрол. За съжаление. На следващото място. Многобройните пчеларски организации и техните вождове. Там горе. Да. За съжаление, това са хора без квалификация в областта на пчеларството. На времето... ще си... Добре. Асистирам. На времето много съм се чудил. Знаете ли, аз си направих труда да видя поне в Министерство на правосъдието, прочетох над 24 или колко регистрирани, а колко още има нерегистрирани в Централния регистър на юридическите лица с нестопанска цел, това пък е просто, Бога ми, не знам. Изключително много раздробени и всеки дърпа черката към себе си. Дали разбира или не разбира, и точно благодарение на това, което вождовете творят в момента. Да, може да ме причислите и мене към това число, но значи, ето правихме толкова събрания от как съществува развъдната организация. Имало е моменти, в които съм искал просто да зарежа всичко. Отговорността обаче към хората, които са ми повярвали и вършат нещо, някак си не ми е дало коража да тотално да ги отрежа и да кажа, не, няма да се занимавам с това. Да, готвим млади хора, надявам се, че в един момент ще мога да се отдръпна от административната част, за да правя това, което ми е по душа. Но много, изключително много за ни. Даже вчера чувам, ще ли да протестират. Какво ще ли да протестират срещу търговците? Ама не искали да си покажат имената, защото пак после ще ли да имат проблеми с търговците, прекупвачите на мед и така нататък, защото цената била ниска. Ще ли да и внасяли нелегално мед от не знам откъде си, ще ли да занимават НАП? Хубаво, ще занимават НАП. Предполагам, че не снимате в момента, дали? Онова, което говоря. Значи, ако занимават агенцията по приходите, такъв търлеж ще вкарат на българския пчелар, че просто, не дай си Боже, в един момент за сега още не са се сетили. Защото 99% пчеларите са в сивия сектор. Имаше и едни дела, в които аз участвах като вещо лице, заедно с господин Ганев, където агенцията по приходите искаше да облага данъци по аналогия. Една фирма беше направила възражение и слава Богу, че не стана така, че агенцията да спечели това дело, защото представете ли си какво ще да се случи. В един район като вашия, ви сте извадили 50 кг мед, декларирате го, обаче другите са извадили по 25, по 30, агенцията какво ще направи? Значи, след като един е извадил 50 кг в дадения район, защото за тях се оказа 50 км разстояние не е проблем. Те считат, че това е едно и също. Макар че два пчелина, поставени в една и съща площ, могат да бъдат различни
Следствие на много фактори. И аз им казах, че това не може по този начин, там в съда доказвахме, че не може по този начин да се говори, защото това зависи от квалификацията на пчеларя.